Ако и вие се чудите дали да осиновите куче, може би това видео ще ви помогне да решите. Гледайте до край, така ще помогнете видеята, които създаваме, да достигнат до повече хора. Здравейте! Аз съм Пламена от Animal Rescue София. Днес за 14 февруари сме ви подготвили историята на Вая. Без значение какво празнувате днес, няма как да не се съгласите, че любовта е причината за всички хубави неща, които се случват около нас. Любовта на Борислава към Вая е причината днес те да са така щастливи. Вижте какво имат да ви разкажат те. Здравейте, аз съм Борислава, а това е Вая. Разбрах за Вая от страничката на Animal Rescue в Facebook, като беше на календарната й снимка. Аз преди нея бях виждала изобщо и въобще нямаше съмнение, че тя е моето куче, просто я видях и знаех. Аз винаги съм знала, че ще си осиновя куче. И честно казано, процесът беше доста по-дълъг, отколкото първоначално очаквах и доста по-труден. Но смятам, че това може би е най-правилният лесен начин хората от Animal Rescue да напаснат правилно кучето с неговия човек. Точно какво ме грабна в нея не мога да кажа, тъй като беше по-скоро любов от пръв поглед. Първото ни виждане с нея разбрах, че има проблем с крачето, лявото задно, като е претърпяла няколко ортопедични операции и съответно едното краче е по-късо от останалите, което за мен изобщо не е никакъв проблем. Стига нея да не чувства дискомфорт или болка. Аз също в единия крак имам пластини, метални неща, така че това ни се вързва. Ежедневието не се промени особено много, с единствената разлика, че сега е доста по-забавно и интересно. Нейното любимо занимание е общо всичко, което ние правим, тъй като е супер любопитна. И когато седнем просто да правим нещо, тя сяда до нас и тихичко наблюдава всичко, което се случва. На мен любимото ми занимание с нея може би е игрите, които играем, като те включват да се дърпаме с въженцето, като тя, когато реши, че се играе, просто го взима, идва и ти го носи и чака. Отскоро изехме и топка и това също разбрахме, че на нея е много забавно и интересно да си я гони. Като цяло аз винаги съм знала, че ще осиновя, няма да купя, тъй като от много малка съм покрай кучета и хора с кучета и така нататък. И когато човек се заинтересува всъщност какво се случва с безразборното развъждане и купуване на животни, ще разбере, че няма сравнимо чувство на това да спаси живот, без значение дали ще е от Animal Rescue, от който и да е приют или от улицата. Борислава и Вая са си направо една за друга. Сега животът им е изпълнен с любов, преданост и доверие. Ако на вас ви липсва четиринога сродна душа, защо не я потърсите при нас? С ваша помощ ще имаме още много щастливи истории за разказване. Animal Rescue София. Заедно помагаме!